Така, хора, сега ще влезем в някакъв тунел. Имаме си пушка при... Ако не ще стане. Чакай да я презареда. Опа. Чакай. Съжалявам за качеството ми на телефона, че много добре не се вижда, но скоро ще получавам нов и ще се виждате доста по-добре. Мале, тук е бах ти клипито. Я първо да видим някой има ли. Дръпти се. Добре, никой не е. Чак. Мале, че ужас. И е тъмно. Какво има, бе? Какво има, бе? О, божке мой!